Предаването съдържа продуктово позициониране. Музиката в България претърпява своя ренесанс. На сцената излизат нови лица, готови да превземат подиума с авторска музика. Сред тях се отличават група Хоризонт. Записаната от тях кавър-версия на песента До последен дъх на Тангра през 1994 година изиграва решаваща роля за формацията. Имат над 3500 концерта и единствено в историята на българската музика радиотурне, за което в рамките на 5 дни посещават над 50 радиостанции в цялата страна с акустични изпълнения на живо. Те са сред финалистите на Златния Орфей през 1994 година. Групата има издадени 4 албума до сега. Нарисувай, Нежно, Откривам злато, посветена на българските медици в Либия и Прекалено любопитни. Песента им Ще избягам, даже издадена от Еми в Съединените американски щати. Към биографията си отбелязват и 14-месечни клубни изяви в Южна Корея, клубни изяви в веригата Клуб 49 в Дубай, плюс първия български кавър албум Откривам злато с песни на български банди от предишното поколение. Това, което ги отличава от другите български рок банди е, че са единствената българска рок група, разполагаща с собствено професионално концертно оборудване. Любовта си отива, не мога да извикам след теб, гласът ми не е звънтяща китара. В най-студения ден ме боли за бъдещите ти срещи. Виждам таен знак, знак, за да бъда далече от теб. Нали мъжете не плачат? Мъжете не плачат. Нали мъжете не плачат? А защо в очите ми има сълзи? Нали мъжете не плачат? Мъжете не плачат. Представям ви момчета от рок група Хоризонт, Валери Иванов, Михаил Желев и техния фронтмен Валери Славчев. Нали мъжете не плачат? Мъжете не плачат. Нали мъжете не плачат? А защо в очите ви има сълзи? Мъже, плачете ли вие или не плачете? Ревем понякога. Ревем по цял ден. Много готин бенда. Благодарим за изненадата. Прекрасни сте, момичета. Благодарим. Благодаря ви. Благодаря ви, Трио Елеганс. Така е. Като започнем да плачем и те започват да свират хубаво. Родно ме сълзи. А вие защо плачете, момчета? Кажете, за какво плачете? Ако плачем за нещо, е нещо, дето си заслужава. Сега така да мрънкаме. Не сме мрънкала, не сме. Да. Да! Мрънкало. Ма наистина ми викат мрънкало вкъщи. И ние така ти викаме. Явно трябва да отида на специалист. Не е основателно според мен, защото... Да се погледна отстрани. Ама аз мрънкам, защото като си пусна радиото и не чувам българска музика. А, има защо. Нали? Я разкажете сега, вие сте инициатори на кампанията за повече българска музика в ефира. Ето, тук даже... Силата имаме наше подобно агитационен кампания. Материал. Имаме си, да, ето. Достигнаме и до теб. Имаме такава кампания, казва се Изпе, обичам те на български. И тази година ще е пета поред, откакто я провеждаме. Провеждаме под формата на концерти из цялата страна, безплатни, по площадите в градовете. И около 35-40 града до сега сме посетили. Като във всеки град към нас каним да се присъединят местни, млади, или не чак до там млади, който иска, местни изпълнители,
момичета, момчета, групи, танцови състави, на едно място даже участва и един местен театър. Хора, които подкрепят идеята в България да звучи повече българска музика в медиите. Добре, момчета, обаче ако тя не си струва, трябва ли пък радиостанците да се... Сега, създаването на музика, която си струва, е един продължителен процес. И когато ти го прекъсеш още в неговия зародиш, авторите да знаят, че това, което правят, няма да види бял свят, то няма как този процес да се развие и да се появят качествени български песни. Нещо друго. Може би в световен мащаб България е страната, в която ние сме прецедент в това, че уважаваме собствената си култура. Ние сме пътували по чужбина, по работа или по екскурзии, предполагам ти, предполагам и всички зрители, твои зрители. И където и да отидеш и да си пуснеш местното радио, ти чуваш най-естественото нещо и да чуеш музиката, която е на определената държава. Така че ние сме прецедент. Опитът ни в края на 80-те да наваксаме това, че не беше пускана достатъчно англоязична музика в едно друго време, спомня си за какво говоря, се превърна в нещо, което не трябва да е така. Така че въпросът дали да има българската музика в ефир или не, той въобще не трябва да се поставя, защото българската музика е част от нашата култура. Все едно да питаме дали трябва да има български театър, дали трябва да има българска живопис. То въобще не трябва да се поставя. Българската музика трябва да звучи. Добре, Мишо, съгласен, ама Мишо, смяташ ли, че пък при участника трябва да бъде задължен да се съобразява с музика, която не влиза в неговите бизнес планове за привличане на по-голяма аудитория? Преди да отговори, Мишо, аз знам, че това е въвеждането на квота, ти за това говориш, тъй като в момента има постъпления в тази посока да се въведе квота. Ние също искаме това нещо. Много наши колеги го искат. Дали говоря за частите радио? Да, за частите радиостанции. Националното радио, ясно. В 27 държави от Европейския съюз, в 18 от тях има подобни квоти. Интересно, там как това нещо не пречи на частните радиостанции, разбираш ли? Така че ние винаги си побългаряваме нещата. И тук въпросът не е той да се задължава. А във всичките тези 30 години, в които отсъства българска музика от ефира, по съзнание е трябвало да го направят, а не сега някой трябва да ги задължава. То вече трябваше те да го направят, а не българските артисти да се борят да има такъв закон. Но пак казвам, в 18 от 27 държави в Европейския съюз има подобни квоти и тези квоти никъде не пречат на частния бизнес в радиопредаванията. Да дадем думата и на колегите. Заповядайте, колеги. Въпреки, ще се съгласи с тебе, да къде ще ход? Или ще отпаднат от група, които ще имаме. Да. Ами, това са отдавна установени неща, където държави като Франция и така и други, които така и са малко националисти, там няма нужда, защото те просто си държат на своето. Обаче тук явно има нужда да се регламентира това нещо. С закон, с правила, с... Ние сме изпълнители, които по един или по друг начин сме намерили начин, по който да работим, независимо, че не звучим достатъчно в ефира. Но това нещо го правим, нека всички да разберат, че го правим за следващите поколения музиканти, които идват, защото добре, в момента младите даже не пеят на български език, до там се е стигнало. Съгласен съм. А с какво това ще подобри обаче пък качеството на българската музика, ако се увеличи квотата? Изключително много ще помогне. Примерно ти спомена, че ние сме работили в Южна Корея 14 месеца. Вие сте машини, бе. Аз говоря за друго. Там хората пускат изключително тях народна музика. Искам да ви кажа, че музикалната индустрия е развита невъобразимо добре. И хората на всичкото отгоре си харесват това, което правят. Защото това е едно колело, което се задвижва. Когато ти помагаш на нещо да се случва, то се случва все по-добре и става все по-хубаво. И от това нещо ще... Вижте, един изпълнител, за да работи успешно, той трябва да е разпознаваем. И когато не е разпознаваем, значи всички... Националният отбор, който трябва от деца да се почнат да има школи. Същия принцип. По същия начин се помага както на изпълнителите, така и... Добре, малко кажи ти нещо. А какво значи разпознаваем? Ако ти обаче не произвеждаш добър продукт,
Това е конкуренцията. Има много хора, които произвеждат хубави неща. Много млади групи. Аз... Стигат по радиостанциите и в медиите. Тоест правят хубави продукти и не стигат до радиостанциите. Аз намирам много млади момчета, групи, изпълнители, които правят... Направо аз съм удивен какви хубави неща правят. И трябва да ги намеря в интернет, не мога да ги чуя по радиостанциите. Което е абсурд, това са наши родни изпълнители. Което означава, че всъщност и клубовете няма как да знаят за тях, за да ги поканат да свират при тях. Няма как да знаят. А, бе, как са навързани нещата? Ами, вързани са нещата, разбира се. Вие виж, какво любопитство имат към тази квота тия момчета. Всичко това... Да не е инспирирано от вашия албум 2014-та. Прекалено любопитни. Прекалено любопитни. Не, ние тогава 20 години правите. Тогава, сега, всъщност тази година трябва 25 да направите. Ние, между другото, сме... Първият концерт беше на 22 юни 1985 година. Но тогава до 94-та... Извинявай, пак 2020-та има юбилей. Да, но бяхме ученическа банда тогава. Ученическа банда е така един период доста продължителен. Ще има ли юбилей тази година? Би, някакъв юбилей чак... Е, как? Ако примерно сметнем 85-та до 2020-та, пак си е юбилей. Юбилей си е някакъв. Ами трябва да помислиме, да. Какво да помислите? 60 години на сцената. 60 години на сцената, значи... А, обърках се, да, сме 60 години. Виж какво... Дай Боже, 60 да става. Идеята е да надминем Rolling Stones, така че имаме някакви шанси. Моето любопитство ще му убие обаче. Като продължителност дълголетие, да. Това е междуто много готин идиом. Любопитството уби котката. Чува ли сте? Прекалено любопитни. Днес ще му убие той идиом. Прекалено любопитни, защото в самото начало, когато направихме бандата, бяхме, нали, истински любопитни какво е да свириш банда, да пътуваш, да се запознаваш с непрекъснато с нови хора и в момента сме си още така. Добре, последни думи. Тече на образо времето тук. Благодаря ти, не даде думата на колегите. Но айде, заключителни думи при тебе, айде. Заключителни думи при мен са, че... Да, аз пожелавам успех на кампанията и на прокарването така на новия медиен закон и пожелавам дълголетие както на нас като банда, така и на всички български музиканти, които свират и творят на български и не се отказват, нали? Защото това е едно от основните правила, да не се отказва човек. Извинявайте, малко като в тия полицистите предания става, наистина, да. Една минута остава. Работи ли се нещо по закона? Промяна на закона? По закона се работи. Музикалтор в момента имат постъпление към Народното събрание да се разглежда такъв закон. Стискаме им палци да успеят. Ние и други организации ги подкрепяме, тъй като трябва да се обединим около тази идея. И искам да кажа на всички, които са в частния сектор на радиостанциите, не се притеснявайте. С това, че вие ще подкрепите излъчването на българска музика, ще помогнете много и на себе си. Повярвайте, хората обичат да слушат нови, хубави български песни. Добре, благодаря ви. Дами и господа, на гости ми бяха рок-група Хоризонт! Нали мъжете не плачат? Мъжете не плачат, нали мъжете не плачат? Но защо в очите ви има сълзи? В очите ми има сълзи! Защото веднага след рекламите, тази вечер, дами и господа, специален гост за шоуто, Маргарита Хранова, ще се видим веднага след рекламите. Предаването съдържа продуктово позициониране.